Георги, добър ден! Много благодаря за отделеното време, оценявам, защото знам колко напрегната е програмата ви. Изненада ли е гласуването в пленарна зала вчера, защото припомням, две ключови парламентарни комисии преди това не приеха направеното предложение от Европейската комисия, става дума Комисията по околна среда и по икономика? Не е изненада, защото тя темата още преди предложението на Европейската комисия по-рано тази година беше много така динамична. Голям дебат се случи цялата предходна година. Това, което трябва да знаем, че това не е финално решение, това е част от преговорния процес. От вчера вече се говори, че всъщност това решение на Европарламента може да бъде обжалвано от заинтересовани страни, да се търси една процедура, която е много тежка и трудна. Но в крайна сметка, използвам и да кажа това, което не знам дали е стигнало до българската общественост, че излезаха и приоритетите на чешкото председателство, което поеха 1 юли, 6-месечен ротационен период. Те са предвидили в тази рамка да има един така наречен помирителен комитет на български, това е най-близкия превод, който комитет може да се наложи дори да разделим двата типа източници на енергия, природния газ и ядрената енергия. По същество, ядрената енергия не е краткосрочен проект и енергиен източник, дори в контекста на изпълнение, реализация, съхранение, извеждане от обезвреждане и така нататък. А войната, руската инвазия в Украина всъщност доведе до това, че се преразглеждат много сериозно въобще бъдещето на този природен, т.е. изкопаемия газ. От една от геостратегическа зависимост, друга от икономическа и енергийна. Т.е. нали, чисто технически Европейския съвет, лидерите всъщност също трябва да се произнесат. Тоест газа може да отпадне. Газа в крайна сметка може да отпадне. Да се разделят на две отделни направления, да не се разглеждат, защото когато се събрани, не може да се постигне консенсус. Аха. Това е всъщност целта на този помирителен комитет, който е основна процедура, която виждаме по управлението и разпределението на финансовите... Но къде е по-голямата съпротива? Срещу газа или срещу ядрената енергетика? Вижте, сформираха се едни нетипични мнозинства и изкривени линии на подкрепа, защото едни държави са против двете, други държави са и за двете, трети държави искат частични неща. Примерно България в тази позиция ние по-скоро бихме подкрепили таксономията в посока на ядрената енергетика и няма никакво желание да я подкрепяме в посока на изкопаемия газ. Така че по този начин България, нали, също така представи със своята позиция по-рано преди два месеца, всъщност необходимостта да не ги разглеждаме в пакет. И тук наистина дебатът и диалогът в Брюксел показва, че събирането на природния газ и на ядрената енергия само по себе си в момента не е най-конструктивното предложение. И затова може би ще се ревизира делегирания акт и ще се започне една нова процедура, което, както казах, го видяхме вчера в стратегическата посока на чешкото председателство. Тъй, че историята за сега върви в тази посока. Комисията предложи същото, парламента го приема, макар и с много малко мнозинство. Имаше много отсъстващи депутати. Тук е момента да кажа, че може би една шеста от депутатите не бяха представени, без да съм гледал точни номера, за което се извинявам. И трябва да погледнем всъщност какво цели обаче да направи Европейската комисия. Именно с плана REPowerEU ние трябва много бързо да намерим енергийни решения и алтернативи в посока на водород, на геотермия, на възобновяема енергия, там където нарушава природата, т.е. нарушените терени. Защото всички тези решения са бързи решения. Бързи решения за истинска енергийна независимост. От Русия, от изкопаемите горива и въобще начин да се намалят крайни устойчиво цените. Но за да говорим за енергийна независимост, ние първо трябва да осигурим енергийната сигурност. Точно така. Но осигуряването на енергийната сигурност нямаме бързо решение по нито едно направление, освен алтернативни доставки. И всъщност, когато погледнем в таксономията, се говори не толкова вече за продължаващо дългогодишно изгаряне на природен газ, а по-скоро за възможността за насочване на частни инвестиции за нова инфраструктура. Защото тя инфраструктурата е ясно откъде е. Основно от изток, посока запад. И ако спре от изток, всъщност тази инфраструктура няма да има никаква полза от нея.
И затова тази позиция е важно да се знае. Нали, газовата инфраструктура, която вече трябва да се трансформира и в водородна инфраструктура, нещо, което е започнало от няколко години и сега Repower EU, амбицията за преодоляване на тези политически и енергийни зависимости, всъщност задължава да бъде подкрепена промяната на инфраструктурата, което да позволи да няма подобна ситуация в утрешния ден. Да. Добре, тогава с оглед на тази нова информация и евентуално нова развръзка на тази тема, важна ли ще бъде интригата около позицията на съвета като част от процеса на вземане на решение от гледна точка на сега делегирания акт от комисията, който беше прият и от Европейския парламент? Разбира се, че ще е важна. Всъщност тя позицията на Европейския съвет, на лидерите на държавите членки, е най-важната в този тревог, ако мога така да отбележа. Разбира се, Европарламента не можем да кажем, че не е по същия начин. И тук е много важен въпрос е всяка държава да си направи своите анализи и оценки как да преодолее тези зависимости. Добрата новина за България е, че ние отиваме доста по-подготвени, тъй като ние сме малък консуматор на природен газ и макар основно с внос от изток, все пак това ни позволява да имаме по-голяма гъвкавост. Не така стоят нещата, за съжаление, като големите консуматори, Германия и редица други държави, които просто нямат бързо решение. И именно за това всяка държава трябва да излезе със своите предложения за конструктивни, цялостни, бързи решения, които от една страна преодоляват аспектите на енергийните сигурности, по-голяма свързаност между държавите. И за тези неща в момента всъщност има пълно единодушие. Икономическите специфики на държавите всъщност предопределя и тяхните решения. И този дебат в рамките на следващите няколко месеци ще е основен и ключов в европейския преговорен процес. Тоест, и тогава всъщност ще видим таксономията какво ще завърши. Да не забравяме, че все пак таксономията е елемент, който всъщност насочва капитала, инвестициите, основно частните, в коя посока да отиват тяхното разпределение, без да увреждат околната среда по 6 критерия. Тоест от сега не може да кажем какво ще бъде групирането на лагери в съвета. Не, вижте, тя темата вече активно се води още от миналата година. Последните разглеждания бяха в края на май месец, когато се видя едно така преразпределение на държави по линия на природен газ и по линия на ядрена енергия. Но пак ви казвам, разделянето в момента на тази две източника е наистина, може би, най-разумното предложение, защото пък никой няма полза да има блокиране и непрекъснато отлагане. Припомням, че всъщност тя таксономията нали, е още от 2018 година започна процес и вече сме в режим на закъсняване и едва сега става популярна, включително и в България, но там има много неща да се да променят, включително Европейската зелена сделка, включително COVID, включително руската инвазия. Това са, как да кажа, новопостъпили кризи и обстоятелства, които се разглеждат в този законодателен акт, който беше иницииран в периода 2016-2018 и така стъпка по стъпка, това е изцяло ново законодателство да отбележа, стъпка по стъпка всъщност вече сме на тази финална фаза в рамките на триалога. Разбирате, че светът е много променлив, всички ние разбираме и това е националната анализът на национално ниво плюс свързаността с другите държави и възможността да работим и мислим заедно, както едно от конструктивните решения по-рано през годината, през май месец, беше да има общ пазар и свързаност за доставки на природен газ, което ще даде възможността да Европейския съюз да се разглежда като един голям консуматор с много изгодни цени и възможности за преговори. Георги, България има ли интерес да развива втора атомна като проект, в който евентуално би включила и частни инвестиции, ако решението на съвета е благоприятно за ядрената енергетика, като съпоставима с целите на европейския континент? Разбира се, като втора атомна, погледнато през и пречупено през призмата на сътрудничеството в региона между държавите, каквото сътрудничество вече е факт и с строящия се терминал в Александрополис, Гърция.
Това е един 20-годишен процес. Не бива да забравяме, че дори да се вземе решение днес, резултат ще дойде след 20 години и със сигурност това са съоръжения, които имат десетки години оперативност и после хиляди години разходи. Буквално. Ние все още сме в фаза, в която тепърво влизаме в съхранението и преработката на ядрените отпадъци и дори не знаем колко. Говоря за човечеството, за планета, включително и България. Но аз ще повдигна един друг рамков въпрос, който така рядко се говори у нас за момента, е, че всъщност ако някъде имаме 100% зависимост от Русия, това е ядреното гориво. Нали, газа е голяма, но не на 100%. Петролът също е голяма, но на малко над 70%. Докато при ядреното гориво всъщност ние имаме на 100%. И технологичната промяна, нали, с тази технология, която е достатъчно опасна и ако се случи проблем, то е завинаги де-факто, трябва да сме много внимателни. Добрата новина е тук, че ние можем дори да планираме изграждането на такава централа. По-важното е, че успяхме да отключим реформите и да насочим инвестициите и предстои промяната на законодателството, за да реализираме алтернативите. Енергийните и икономическите алтернативи, които всъщност ще позволят на България по-бързо да излезе от тези зависимости. И ще направя така, че може би бъдеще да нямаме нужда от големи базови мощности, каквито са... Добре, но сегашното гласуване и на Европейския парламент не показва ли всъщност точно това, че още не сме стигнали до тази точка, която енергийните системи да бъдат захранвани точно от алтернативи? То е в част от дебата на отворения разговор за това всъщност... Как трябва да се развива общия енергиен пазар на Европейския съюз след особено разминавания от миналата година, започналите всъщност процеси от миналата година? Да, така е. По простата причина, че сектор енергетика и въобще енергийните пазари и баланси са бавно променящи системи. Те изискват своята дългосрочна планираност и предсказуемост. Неизбежно това е така. От една страна, от друга страна, възобновяемите източници, новите решения, декарбонизацията всъщност дебалансират този стационарен баланс, нали, една голяма атомна мощност или един голям ТЕЦ на въглища. И това само по себе си създава големи полемики и проблеми. Включително и в България това е проблема. Нали? Трите големи ТЕЦ и АЕЦ, които мрежата ни е настроена на този режим и консуматорите и по този начин. Но вижте, цялата економика е реална. Цялата икономика, да. Революцията в сектора вече се случва от последните 10 години и ние не можем да не сме част от тази революция и тя е по-скоро технологична еволюция, което означава да променим парадигмата, да променим пазара, да променим енергийната мрежа и въобще преносните мрежи на горива, да ги актуализираме и да ги подготвим за предстоящите десетилетия пред нас. Това отнема време, със сигурност. И това се планира и в Европейската комисия. И затова всъщност таксономията, но и всички други регламенти и най-вече финансовите инструменти ще направят това по-бързо, по-сигурно. И в крайна сметка целта е на Европейския съюз да спрем да даваме този по 1 милиард евро на ден за вносни изкопаеми горива по старите цени. По новите цени вече вероятно са няколко милиарда. Това е огромен разход и де-факто всъщност това са пропуснати икономически ползи.